Добър вечер, дами и господа. Започват новините на телевизия Запад от студиото в Кюстендил. Аз съм Оля Архипова. Вижте по-важното от деня накратко. Съдята по вписванията задържан за получаване на подкуп е кюстендилец. Световен ден без тютюнев дим и мерки срещу тютюнопушенето. Деца ще представят благотворително постановката Бременските музиканти. Продължаваме с подробности по тези и други теми. Задържаният при получаване на подкуп съдия по вписванията Йордан Раденков е от Кюстендил. Той е работил 10 години в агенцията по вписванията в родният си град. Предстои да бъде установено имотното му състояние, а процесуалните действия продължават. Операцията е резултат на наблюдение от октомври 2016, когато е получена информация за корупционните практики на съдията. До февруари тази година с различни способи на оперативна работа са установени лицата и канторите, които са заплащали за услугите на съдията. Образувано е досъдебно производство и работата за изясняване на корупционната схема, а съдията е заловен в момент на предаване на пари в кабинета му 1050 лева. Повдигнатите обвинения са за искане и получаване на подкуп за сумите, открити в деня на реализацията. Малко преди задържането му, при претърсване в дома му са открити 35 000 лева в идентични пликове, в които е получавал подкупите. Службите разполагат с богат снимков материал за целия срок на наблюдение на задържаният, а част от снимките са разпространени в публичното пространство от Министерството на вътрешните работи. Предстои да бъде установен всеки представител на кантора, кога, за какво точно действие е предавал пари. Средно по 50 лева подкуп са искани и давани на съдията за издаване на удостоверения, а за вписване на сделка, за издаване на ипотека и други нотариални сделки, сумите са по-големи. Задържаният съдия е нарушавал принципа на случайно разпределение на делата, отбелязват от Министерството на правосъдието. Предстои да бъде установено имотното му състояние, като процесуалните действия продължават и в други негови имоти и в други населени места. Над 170 000 удостоверения за дължими данъци ще могат да се издават автоматизирано, без да се налага посещение в офис на НАП, съобщават от приходната агенция. От 1 ноември 2016 година е осигурена възможност за предоставяне по служебен път на удостоверение за наличие или липса на задължения на административните органи и възложители на обществени поръчки. Достъп до тази електронна услуга ще бъде предоставен от приходната администрация и на банкови институции, нотариуси и общински власти. В момента представяне на удостоверение за наличие или липса на задължения към НАП се изисква от 97 нормативни акта, като документите се представят на обществени и частни организации, като например при участие в обществени поръчки, получаване на кредит и други. Близо 400 000 годишно са удостоверенията за дължими данъци, издавани от НАП, като процедурата по снабдяване с тях отнема време и минимум едно посещение в офисите на приходната агенция. Тази административна тежест може изцяло да бъде премахната след въвеждането на новият модел, чрез който банкови институции, нотариуси и общини ще могат да изискват и получават удостоверенията директно чрез електронните услуги на НАП, без да се налага да ангажират гражданите с набавянето на документите. От НАП допълват, че предстоят срещи с представителните организации на банките, на общинските власти и нотариусите, за да се уточнят техническите параметри на обема на информация. От Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението апелират за повишено внимание и отговорно поведение по повод предстоящата жътвена кампания. От пожарната отправят препоръки към земеделските стопани и напомнят за глобите, които грозят недобросъвестните земеделци. От Районна дирекция пожарна безопасност и защита на населението обръщат внимание на земеделските стопани, че техниката, която участва в прибирането на реколтата, трябва да бъде проверена от компетентните органи. За извършване на такава проверка се отправи искане до съответната районна служба.
При установяване на техника, с която се извършва дейност и не отговаря на изискванията за пожарна безопасност, се съставят актове. А глобите, които се налагат, са от 200 до 2000 лева. Ще бъдат извършвани и съвместни проверки с областна дирекция Земеделие при Министерството на земеделието и храните по установяване състоянието на земеделската техника. Сред изискванията за обезопасяване на земеделската техника и съоръжения са да са с необходимите противопожарни уреди и съоръжения и стандартни изкругасители. Акумулаторните батерии да са защитени от удар, вибрации и от попадане на метални предмети върху полюсите. Резервуарите за гориво на земеделската техника да нямат външни механични деформации и пропуски на гориво. Противопожарните ивици покрай пътищата от републиканската и общинската пътна мрежа, железопътните линии, горските насъждения, сметищата и други обекти да са с широчина най-малко от 6 метра, а в житни блокове над 100 декара се осигурява дежурство на трактор. От пожарната напомнят, че в земеделските земи и извън тях, слогове и крайпътни ивици, не се разрешава паленето на странища и други растителни остатъци, както и използването на открити огнеизточници. Апелира се населението да прояви гражданска съвест и отговорност за недопускането на дейности, причиняващи сериозни вреди, както на националното богатство, така и на всеки от нас, чрез нарушаване на екологичното равновесие и замърсяване на околната среда. При първите признаци на пожара в дома, в двора, в полето или в гората, подайте незабавно съобщение на телефон 112. Всяка година на 31 май Световната здравна организация и партньори отбелязват Световния ден без тютюнев дим, подчертавайки значението му за здравето, както и настояването за ефективни политики за намаляване на употребата на тютюн. Как може българинът да ограничи и спре тютюнопушенето? Вижте мнението на кюстендилци в следващия репортаж. Темата за Световния ден без тютюнев дим 2017 е тютюн заплаха за развитие. Борбата с тютюнопушенето е залегнала в програмата за устойчиво развитие. Тя се разглежда като едно от най-ефективните средства, за да се постигне намаляване в световен мащаб на преждевременната смърт от незаразени заболявания, включително сърдечно-съдови заболявания, рак и хронична обструктивна белодробна болест. Не само правителствата могат да увеличават усилията си за борбата с тютюнопушенето, хората могат да допринесат на индивидуално ниво, за да се направи един устойчив без тютюнев дим свят. Възможно ли е българина да спре или ограничи тютюнопушенето? Възможно е, да. По какъв начин? Дори да не пуши. Как? Еми, воля. Единствено е воля на човек. Волята на човека е най-силна. Вие пушите в момента? Да, пуша, защото няма воля. Вие пушите ли? Пушила съм. Как ги спряхте? По финансови причини си ги спрех направо. Е така, с по-голема воля скрих всички работи, които запалки, кутии, къде има цигари и така. Виждате, децата вече пуша. Значи проблема е извън контрол. Трябва да се вземе мерки от властта, което значи да не се внася тютюн или цигари от чужбина, канали за внасяне и така нататък, разпространение. Не само тютюнопушенето е проблем за българския народ. Повече от 7 милиона души умират вследствие от употребата на тютюневи изделия, като се очаква броят им да нарасне до повече от 8 милиона на година до 2030 година. Употребата на тютюн струва на националните икономики огромно увеличаване на разходите за здравеопазване и намаляване на производителността. Около 80% пък от преждевременните смъртни случаи вследствие употребата на тютюн са се случили в страни с ниски или средни доходи. От 2 до 4 юни в Националният учебен център на Българския червен кръст в село Долни Лозен ще се проведе националното състезание на ученическите екипи по първа помощ. Отбор от 4 ученика от второ основно училище Даскал Димитрий ще представи Кюстендилска област на състезанието. В надпреварата ще вземат участие 26 отбора над 100 деца, заели първо място в областните състезания по първа помощ. Учениците са на възраст от 12 до 14 години и ще покажат уменията си за оказване на първа до лекарска помощ в различни ситуации, пътно-транспортно происшествие, промишлена авария, природно бедствие, битов инцидент. В състезанието традиционно са включени атрактивни демонстрации и състезателни игри. Отборът от област Кюстендил е от ученици от второ основно училище. През месец май ние проведахме областно състезание и този отбор беше класиран на второ място. Отборът, който беше класиран на първо място, така отказа да се яви поради някакви техни лични причини. Затова отива отбора, който се е класирал на второ място.
Кюстендилска област трябваше да бъде представена на националното състезание на ученическите екипи по първа помощ с отбора от Рила, но поради лични съображения те са се отказали от участие на тях, каза директорът на Българския червен кръст в Кюстендил, доктор Емилия Кацарска. Освен че състезанието има и състезателен характер, от друга страна децата имат възможност да се запознаят със свои връстници от други областни градове и така се създават едни трайни приятелства в бъдеще. Те остават доброволци на Червения кръст и израстват в Червения кръст. На националното състезание на ученическите екипи по първа помощ от Българския червен кръст за всеки отбор ще има награда, независимо на кое място се е класирал. Празник посветиха на приказките кюстендилски ученици. Инициативата е част от проект «Твоя час» на децата от начално училище Свети Климент Охридски. Истински празник на народното творчество направиха учениците от 2-ри В клас на начално училище Свети Климент Охридски с класен ръководител Евелина Димитрова. Децата работят заедно със своите приятели от групата «Чете лесно, пиша правилно» и клуб предприемачество по проекта «Твоя час». Ученолюбивите и талантливи кюстендилски деца събраха в училището своите родители, учители и приятели, за да им покажат, че познават приказките, с които са израснали, и българското съкровище – народното творчество. Когато ние растем, искаме да знаем всичко, което ще ни е необходимо за живота по-късно. Първите знаци сме получили от приказките, които сме научили от вас, и народните песни, които с голямо желание пеем в училище. Децата от единственото начално училище в Кюстендил не просто разказваха приказки. Правеха го под формата на игри, показваха ни техните разновидности, разпознаваха ги без никаква трудност. Я вижте колко много приказки знаете! Къде сте ги научили? Как? Къде? В училище! Добре, вие ще разказвате, а ние ще ви слушаме! По изключително атрактивен начин обърнаха внимание и на народните инструменти, за което заслужиха аплодисментите на своите гости. По време на празника беше представена и презентация, посветена на професиите, изработена от учениците през часовете по предприемачество. Звучаха и прекрасните български народни песни, изпълнени от децата. Деца ще представят благотворително постановката «Бременските музиканти». Събраните средства ще бъдат дарени на кръвния център към многопрофилната болница за активно лечение в Кюстендил. Постановката «Бременските музиканти» ще бъде представена за пети път от деца, а едноименната пиеса има своята любопитна и увлекателна история. Пиеската се роди през 2002 година. Направихме с Ангел Алексиев, Бог да го прости, една нова театрална формация, която се наричаше «Авансцен». И в един прекрасен ден, на шега или наистина, той ми казва: «Абе, нямаме пиеска, какво ще правим сега?» И аз му казвам: «Беше, напиша една пиеска, Бенгеле». Бе, така, безотговорно му. Обаче мина една седмица, той: «Какво става, написа ли пиеска?» И аз се сетих тогава и му казвам: «Ще напиша, утре сядам». И ако щете, вярвайте, за час и половина аз написах пиеската. Деца от първи и втори клас ще демонстрират актьорският си талант в постановката, която буди възхищение сред малки и големи. Прекрасни деца, толкова любопитни, толкова напъпили в живота, както се казва, и само трябва да ги полееш и те започват да цъфтят. Това е първото представяне на постановката с благотворителна цел. Не че ще събереме стотици хиляди, но въпросът е да направим, както се казва, и ние нашия дан. А пък това може да послужи като провокация за останалия народ в града и той да ни последва. Кой знае, дай Боже. Любители на театралното изкуство и хора са причастни с благотворителната кауза могат да се насладят на актьорските умения на децата в читалище «Пробуда» в Кюстендил на 2 юни от 18 часа. Състезание с автомобили с ракетни двигатели ще има на 1 юни на площад Велбърст, Кюстендил. За Деня на детето, общината и Обединен детски комплекс в града организират весел празник за всички деца.
Традиционното ракетно рали организира Обединен детски комплекс в Кюстендил. Състезанието с автомобили, задвижвани от ракетни двигатели, ще се проведе утре от 18.30 часа. Инициативата е част от празничната програма за Денят на детето 1 юни. В автомобилното шоу може да участва всеки желаещ, а записването става на място пред арката на площад Велбъщ. Двигателите и автомобилите са осигурени от Обединен детски комплекс. Всъщност ралито представлява състезание на автомобилчета, малки модели, на които монтираме ракетни двигатели, т.е. двигатели, които използвам за ракетомоделизма. В ракетомоделизма, които обаче са изработени по друг начин, горят по-бавно, специално са направени по поръчка, горят по-бавно и са малко по-мощни, така че да могат да тласкат автомобилите по-дълго време. Целта, както винаги, е автомобилът да измине по-дълъг път. Там, разбира се, има един голям процент случайност, което също допринася за по-интересното протичане на състезанието. Децата, изработили собствени автомобили, ще получат бонус точки, които ще им помогнат за по-предно място в класирането. Участниците ще се състезават за доста атрактивни награди. Първите трима в подреждането ще получат малки радиоуправляеми хеликоптери и дронове. Празничната програма за Денят на детето в Кюстендил стартира от 16 часа с куклена пиеса «Мишките» по стихове на Елисавета Багряна. Едно много интересно представление на куклен театър на практика. За първ път, може би от много години, така на кюстендилска сцена ще се случи нещо подобно. За моя голяма радост е на открито. Радвам се, че повече деца ще го видят в този вариант. От 16.30 часа ще се проведе тържествено връчване на наградите от конкурса «Кюстендил. Това е моят град». В програмата са предвидени още арт-работилница за деца, Magic Show с фокуси, зумба парти и детска дискотека. Самостоятелен концерт на хор Братство с диригенти хор майстор Русица Иванова беше представен в Кюстендил. Богатата концертна програма включваше вокално майсторство на 6 езика. Хор Братство е създаден през 1969 година, първоначално като смесен хор дружба, който изнася множество концерти в България, Русия, Франция и други страни. Носител е на златни медали от 4-ти и 5-ти републикански фестивал на художествената самодейност. През 1970 към него се сформира мъжка вокална група, а 20 години по-късно хорът прекратява своята дейност. През 2005 година, след изключително тежка работа от страна на настоятелството на читалището, е създаден хор Братство, приемник на смесен хор Дружба, с диригент музикалният педагог Николай Иванов и хор майстор Русица Иванова. Богатата концертна програма обра овациите на кюстендилската публика. В залата на читалище Братство прозвучаха произведения на композиторите Добри Христов, Ахметев, Офенбах, Моцарт, Бетовен, Филип Кутев, Кауфман, Йосиф Цанков и други, както и филмова музика от 40-те до 70-те години на миналия век. Това беше всичко по-важно от изминалия ден. Останете с програмата на телевизия Запад. Разделяме се с пожелания за лека и спокойна вечер.